за мандата. Първата пресконференция. За мандата. Да. Заповядай. Първо благодаря, че уважихте нашата покана. Измина повече от месец от встъпването на новия кмет и екипа му в длъжност. И ние като общински съветници от групата на БСП изискахме справки от общината относно проблемите и състоянието на община Дупница. Мен първо да кажем е яд, че въпреки изконното и изборното право, което имаха бившия кмет и заместник кмет да бъдат общински съветници, те някак си абдикираха, а можеше както на сесии, така и на работни срещи да работим заедно и да обсъждаме бъдещето свързано за община Дупница. Но някакси само с пресконференции, според мен не е окей и не става по този начин. А наследеното състояние на община Дупница никакси не е добро. Започвам с така няколко проблеми, които сме формулирали. И един от проблемите, който е даден и на прокуратурата, искам да отбележа, е свързан с предприятието за чистота и временна заетост. Там е липсвал всякакъв контрол. Констатирани са злоупотреби с гориво и като вместо да се зареждат служебните автомобили, които са към предприятието, и с предоставените ми служебни карти са зареждани лични автомобили. Давам пример и видно от фактурите, които са в предприятието, има даже гориво, което е зареждано не в Дупница, а давам пример с град Бургас. Има страшни злоупотреби и другото, което е констатирано в дружеството, в което работят около 80 човека, е, че част от работниците са засичени по време на работа да работят в частни обекти, като най-вече един от обектите е в село Самораново и той е бил представляващ новостояща къща, сграда. Това е един от проблемите, които сме белязани, както казах, е даден и на прокуратурата. Втория основен проблем, който също е даден на прокуратурата, е свързан с прокламирания така преди изборите проект за улично осветление, който се отнася за 6-те големи села в община Дупница, Яхиново, Червенбек, Крайници, Джерман, ако изпускам... Бистрица и Самораново. Проекта е бил проверяван от Комисията за защита на конкуренцията и докато тече проверката и се чака становище, един от замкметовете не дочаква да приключи тази проверка и бърза да сключи договор с фирмата изпълнител в условия на обжалвана процедура. Забележете, това се случва между първия и втория тур на местните избори и за тези действия е наложена санкция в размер на 10 500 лева. Пак казвам, това е сигнал, който е подан също към прокуратурата. И третото, на което искам да обърна внимание, това е спортната зала. Първо искам да почитая ние като общински съветници и най-вече като родители. Никога не сме били против развитието на спорта на територията на община Дупница. Искам да отбележа и следното, че спортната зала е едно богатство за община Дупница и трябва да се постараем всички да направим така, че тя да е дом на всяко едно дете, което се занимава със спорт. Преди години сме имали множество сигнали относно менежирането и поддържането на спортната зала и затова съставането на новия управител и изискванията, които ние имахме и тя, разбира се, се надяваме община Дупница да бъде по-поддържана, по-чиста, да има един по-отоплен, разбира се, да има един график, който да се отнася за всички спортни клубове и всички деца, които тренират, да е облечен за всички, така че всеки да може, както по време на спрямо времето, което разполага, да може да ползва по този начин залата.
Друго, което искам да кажа е, че държиме и помещенията, които са в залата, да се ползват по предназначение. Казвам това, защото всички знаете, че преди известно време заместник кмета Бойко Христов направи една проверка, на която проверка бе установено, че част от помещенията не се ползват по предназначение. Как знаете, спални помещения, а са били офиси. Това, между другото, искам да поздравя тук за кмета и целия кметски екип и управлението на ръководството на спортната зала, защото след тази проверка, някакси случайно, няколко дни след това е направена проверка от регионалната здравна инспекция. На 16 декември. И благодарение на тази бърза реакция и това, че вече помещенията се ползва по предназначение, а не са спални помещения, е спестена една сериозна глоба за спортната зала. Една от предопасността за затваряне. Така и това са основните проблеми, като пак казвам, ние спортовете не искаме да ги делиме, а искаме да дадем, да подадем ръка на всички, за да може развитието на спорта в Дупница да върви ръка заедно с ръководството на община Дупница. Това са основните проблеми, които изтъкнах и тук господин Павлов има да добави още. Само кръжите за спортната зала, дали все пак има вече изготвен някакъв график? Вие дали имате информацията, тъй като явно следите темата? И съобразени ли са все пак тренировките, тъй като волейбола е факт, че имат може би най-много формации, деца, всички възрастови групи. Е ли възможно въобще да се направи такъв график? 400, над 400 да, деца. Да, те са много като формации, които тренират. С тези? Дали е възможно, деца? Дали са се събирали вече волейбол, баскетбол? Всъщност това са спортовете, които са там, и художествената гимнастика, те също имат там. Разговорите, които водим в момента с ръководството на спортната зала, в момента се работи по това нещо и в момента, в който имаме яснота, с която го ви опирате, веднага ще ви уведомим. Добре, само да ви кажа, че днес на пресконференцията стана ясно, че синът на кмета Първан Данков е добър баскетболист и неговите тренировки започвали от 9 часа, а треньора му пристигал 8 часа вечерта. И всичко е заради този треньор, който идвал от София. 8 часа сутрин, вечерта. И тренировките на баскетбола започвали в 8. И това било час, който си е избрал самия треньор на баскетбола, който тренира всъщност сина на кмета Първан Данков. Ясно не знаех, но сега беше казано от хора от спорта. 2017 година, когато баскетбола си тръгна от Дупница, по коя причина си тръгна от Дупница, за да може да тренира волейбол? И се случи така, обаче тогава нямаше такива истерии, нямаше викове, нямаше трясъци. И какво стана? Наложи се с чуж треньор, защото има деца желаващи да тренират баскетбол, да се провеждат тренировките и им бе дадено крайно необичайно време, не че той така пътува, крайно необичайно време, от 9 до 11 часа се продължавали. А това тренировките. А тези деца на другия ден трябва да са на училище и да се че не е готвят. В треньора, който идва късно, който вие твърдите, може да е по-рано, така ли? Абсолютно. Абсолютно така е. Такъв график в спортната зала има нов менеджер, ще бъде изготвен график за всички спортни клубове, нормален график. За да могат децата да тренират спокойно в нормално време. Включително и волейболисти. Надявам се. Надявам се. С лицензирани треньори. Ако не си тръгнат. Да. Не, децата, децата задължително. А мъжете си тръгват, това беше казано. Задължително децата, да. За децата ще бъде намерено време за тренировка. Не, по-скоро въпрос е дали е възможно да се регистрира клуб, тъй като, доколкото разбирам, така чисто от спортно-техническа гледна точка явно, тръгвайки си волейболния клуб Марек Юнион в Кони, съответно взима лиценза на всички школи, които след това участват. Има варианти, има варианти. Дали има вариант някой треньор, който да по-скоро първо сдружение, което да регистрира клуб, след това да наеме лицензиран треньор, който да тренира децата, които са тук, за да могат те да продължат да участват в първенства. Има варианти за това нещо и ще се случат, ако се стигне до такъв вариант. Важното към момента е, че спортната зала е отоплена,
почистена. Може да ходите да видите, мокета не е бил така чист никога. Ние не сме го виждали преди, така да. Че да, да, няма да... Заповядайте да се убедите. По други някои болезнени теми, може би най-болезнената тема напоследък, за ВИК. Състоянието на ВИК, само накратко да припомня, е трагично. След 12 годишно управление на ръководството на ГЕРБ Дупница, сектор ВИК е в трагично състояние. Големи задължения, огромни към басейнова дирекция, напоителни системи, електрохолд, заплати за 3 месеца не са изплатени. Очаква се всяко едно от тия дружества, не очаква се, но възможно е във всеки един момент, всеки един от дружествата, на които дължи ВИК пари, да наложи запори на сметките на ВИК и тълно наложени запори, но от НАП. Представете си само, да не дава Господ, голяма авария на довеждащ водопровод. И какво ще се случи? В ВИК няма елементарни скоби, жиба, така наречени. Въобще няма кой да отиде да отстранява авариите. Дружеството въобще... чака пари само единствено от общината. А дълговете са над 2 милиона. 2 милиона и половина и повече. И повече. И те чакат само вие да дадете пари от общината. Еми това нормално ли? Това възможно ли? Възможно е, но не постоянно. Ние един път дадохме вече пари. Да. Нали, стеглихме един кредит 500 хиляди. Това не може да продължава без край. И кой е виновен за това? Лошо управление. Еми, безкрайно лошо, некадърно, калпаво управление на съучениците. Така да го наречем. За съжаление, техните нескопосани упражнения да управляват сектора доведоха до тези задължения и до тази ситуация, в която сме в момента, да нямаме варианти. Да, обаче вашата позиция била да се прехвърли дружеството след нова година към Кюстендилска вода. А Кюстендилска вода не е в цветущо състояние. И защо е това ваше решение? Не е ли възможно да се преборите ВИК да остане общинско? За съжаление... Колко време ни лъжат в ГЕРБ Дупница, че това е възможно да се случи. От 2017 ли се взе решението за влизане в асоциацията? И ние на практика сме членове на асоциацията. Ние не сме консолидирани все още и за мен ВИК незаконно събира пари. Незаконно оперира, ако го нарича. Незаконно оперира на територията на общината. Да, незаконно, но само те отстраняват авариите. Те отстраняват. Кой? Нека дойде някой законно да ги отстранява. Кой? Така, до тук ни доведоха с залагалките и с игричките, които си играят с цялото, с всички нас, изгражданите, че те могат да направят така, че ние да излезнем от асоциацията и да станем самостоятелни. Не е възможно, така ли? Еми, след като КЕВР не ни разписа бизнес плана, и не ни дава разрешение да вдигнем цената, ВИК с цена на водата към тази, която е в момента, не може да продължи да съществува. Ако ще и най-големия менеджер да доведем. Ето, вижте. Илон Мъск, ако иска да дойде тук, не може да оправи ВИК. Е, да. Значи държавата си го ликвидира. Не, че държавата го ликвидира. Държавата не ни дава възможност да вдигаме цените на ВИК. Да. Но допринесе защо, за тази защо бившите управляващи ни залъгваха толкова време, че ще намерят вариант? Да се излезе. Да. И вие не може да го намерите. И кой е виновен? В смисъл, пак стигаме до тях. Нескопосаното му упражняване да управляват ВИК сектор. И сега след като... Кой плаща сметката в крайна сметка? Българските граждани, в случая гражданите на община Дупница. Да, ма те не плащат за ВИК. Ако искаха много да се запази, би трябвало да си плащат, обаче те не плащат. И това го има. И това е вследствие също на лошия микроклимат и слабия контрол в ВИК. Да. Кои бяха управители последните 12 години?
Колко питания колко сме имали? Колко нарочни комисии сме имали за ВИК? Над милиони са несъбраните средства. Така е. Значи Дупничани не иска да има ВИК. И Дупничани не искат, и държавата не искат. И какво вие може да предприемете? Толкова, по темата ВИК, толкова. Това, което мисли да направи кметската администрация и ние препоръчваме също, одитор незабавно във ВИК да бъде назначен и сигнали към съответно сигнали да бъдат подадени към АДФИ и прокуратурата за действие или бездействие, безстопанственост и така нататък. Добре, вие в последните два месеца водите ли някакви разговори, преговори, информация, какво ще се случва след 1 януари 2024 година? Влиза ли Кюстендилска вода, влиза ли в действие анекса? Тъй като хората ги интересува всъщност от 1 януари, ще се увеличи ли водата или няма да се увеличи? Влиза ли Кюстендилска вода или не? Сигурен съм, че кметски екип води такива разговори и това ще стане ясно съвсем скоро. Вчера имаше заседание при министъра на регионалното развитие и благоустройството точно за проблемите в ВИК сектора и общинските ВИК дружества. И там на тази среща се дебатираха последните поправки в закона за водите. Единствен, който присъства, беше кмета на Петрич. Само той се бори за автономията на дружеството. Ами, за съжаление, това не е само проблем на нас, но ние сме една от малкото общини с крещящи проблеми, които са натрупани, твърдя, вследствие на лошото управление и залагалките, които ни прилагаха тук от управляващите. Ако Дупничани си платят все пак средствата, които дължат над 1,5 милиона, има ли начин да се запази дружеството? Изобщо има ли някаква форма да остане общинско? Ако КЕВР не ни разреши, не ни приеме бизнес плана. Да, пак няма да стане. Няма как да се оправи. Не може общината. За мен не е нормално. Общината бъде ежемесечно да финансира и да дофинансира. Вие бяхте твърдо за ВИК общинско. Сега обаче давате назад, нали? Да не ви да ви омагьоса областния управител, защото и това си говори. Вижте, такава областни информация управител ни беше подавана. Да. От управляващите. Такава информация беше подавана, че има шанс да се оправим, че или какво си е така. Няма шанс да се оправи това дружество. Да. Аз искам само да питам, извинявам се на прекъсването, защото на една пресконференция ставаше въпрос за проектната готовност, че имаме много проекти. Колко, искам да попитам, дали така, колко проекти са свързани с ВИК от тези 20? Има. Има. Ама аз публикувах някакви 5 милиона ще получи за инфраструктура. Не ги ли видяхте? Една от последните. Заложени са в бюджет, който за съжаление Народното събрание гласува. 5-6 милиона ще има, ама това не ни спасява. За ВИК стана ясно на всички според мен, че състоянието е трагично. Да. За съжаление виновните ще отидат на прокуратурата. Да. Това обещавате, това е новина. Ще сезираме АДФИ. Да. А вие имате ли вътрешна информация за това какво се случва там? И имате ли нещо конкретно като за злоупотреби извършени? Имате ли? Конкретно. Не сте правили през годините това. Сме имали сигнали и сме искали нарочни комисии, ако си спомняте. Да, беше жив и Чавдар Милошев. Точно така. И тогава никой не се вслуша в комисията. Още тогава подавахме сигналите с председателя на партията Александър Анин, с Чавдар Милушев, Бог да го прости, и за порочното управление на ВИК и погрешното, но никой не се съобрази. Те са си бяха самодостатъчни, такива си останаха до края. Никой не иска да им дава съвети. Те са наемните. Оказва се, че не е само ВИК в такова състояние, ми те навсякъде, където са се докоснали, всичко е раздрух. Бургас. Фактура. Каква фактура и какъв Бургас? Кой е на кончири ме издадена тая фактура? На това ми странно е, да. Странно, но Бургас. Еми ще се провери това нещо. Ама вие не знаете ли? Ще се провери това нещо. От компетентните е органи. Ще разберете. Да. А кой друг е зареждал детските градини? А личните си коли. Имате ли такава информация? Наистина ли само така фишерци си пускате? Има сигнал до прокуратура. Има, доколкото знам, има и записи от камери. Детските градини. Не стига, че договорите за доставка на храни бяха направени
знаеме всички до приближени на ръководството на общината фирми. Ами сега и така са сключени договорите, не с такива да клаузи и точки, че да не можете да ги пипнете. Общината е в ущърб и фирмата си е спокойна, че няма да бъде прекратен договор. А вие не можете да ги да ги развалим на този етап. Защото трябва да плащате неустойки. Неустойки големи трябва да се плащат. 50%. Не стига това, ами до кмета достигат и сигнали от детски градини, че не се доставят храни на време. Еми има на такива време. Докладни, да. Има такива докладни от няколко детски градини. Точно, да, той го би въпрос е решен ли е въпроса? Еми, казуса. Понеже стана въпрос за управлението им като цяло. Това са деца. Чакай, не ми е възможно да го повярвам, че няма да децата храната липсва. Дали е възможно това? След като има докладни от директорки на детски градини до кмета, еми, три или четири. Пет обяви той. Три от града и една от едно село. Каза, че има. За украсата. Така коментираната украса. Червена петолъчка. Не само червена петолъчка, ами като цяло украсата. Искам да ви кажа, че за миналата година поставянето на украсата е струвало на общината 50 000 лева. За миналата година. За тази година офертата от същата фирма, която е поставила украсата, е била за 20 000 лева. Като е искала помощ от общината да им помагат за украсяването. 20 000 лева, не знам с какво и аз ги е искала. В крайна сметка, тази година украсата беше поставена на практика без пари, с служители на общината. Единствените средства, които са похарчени, са за вишка. Около 1000 лева. Това само за тази година ли е купуване на нова елха? Миналата година ли е купена? Не е миналата година купена елха. Добре, тези 50 000 лева е купена отдавна. Да не биде са закупувани някакви нови елементи, поставяни по така различните места. Направете проучване. Не, вие само ви казвам, не казвам ви, казвам ви само по фактури как. Това само последната година ли е 50 000? Да. И предишната, и по-предишната, и по-предишната. Всяка година ли било 50 000? Сравнението сме го направили с последната. По-нататък не сме се връщали. Така. За... Добре, това не е ли за прокуратурата? Еми, вие кажете. Ако е истина? Какви са тия пари? Провал на управлението във всички сфери. Излагация пълна. Те за това според мен не идват и се отказаха да са общински съветници. Защото ще бъдат искани отговорите от тях самите. Като стане време, като стане дума за ВИК, според мен ГЕРБ трябва да мълчат. Защото ни лъгаха 12 години, че ще се справят. Ако си спомняте, първо с едни фирми доведоха тук за събиране на задълженията. Провал пълен с тези фирми се получи. След това пазеха се ученика там, не даваха косъм да падне от главата му и така нататък и си продължаха по техния начин и до ден днешен с милионите задължения. И сега сме изправени пред ситуация, която трябва да взимаме тежки решения. Какъв е изходът? Защото ако гръмне, както казахте вие... Един. Довеждаш водопровод и при тези зимни условия, ако замръзне, какво става? Ще стоим дни без вода. Не знам, ще викаме помощ. Откъде? Не знам, кажете вие сега, вие сте управляващи. Ще намерим решение, но не е редно ВИК да няма готовност. Както ви казах, в складовете няма нищо. Те са опускани, няма нищо. Няма и техника, с която се работи. Парк Рива. Фокално състояние. Изпочупени пейки, парапети, туалетни. И нали има управител? И има и камери. Имаше. Сега не знам кой е. Дали има нов управител, но имаше с един тупан, един управител. Както и да е. Колко са изпочупените и от кога? Еми, отдавна.
пролетта, мисля, че беше или началото на лятото, всъщност дори ние снимахме ремонтираните ремонтираните огради, на езерото също ремонтираната. Нали, сега тук въпрос, ако има камери, тъй като те не се чупат сами, нали? Факт е, че пейката не може да се щупи сама. Добре, да не отиваме далече до парк Рио. Вижте тук съседната градинки. Вижте градски. Не, понеже вие казахте парка, все пак бяха някакви неща ремонтирани, които, нали, сега... Всъщност туалетните също снимахме, бяха сравнително чисти и така не са били в най-доброто състояние, което може да са, но не бяха разрушени. Нали? Вече сега да не говорим, нали, за менталитета на хората, на посещателите, защото това също има, нали, значение. Няма ли общинска охрана? Да, там също има охрана, което може би и работата им била да следят, ако наистина има вандалски прояви и не се унищожава общинско имущество. Така е. Камери не знам, но... охрана има, контрол няма. А, охрана има, контрол. Ей, добре, контрол къде? Няма от бившите управляващи контрол. Аз не виждам къде са упражнили някакъв контрол. Те не упражниха контрол върху ремонта на младежкия дом. Не упражниха контрол при поставянето на водопровода на село Бистрица. Не упражниха контрол при асфалтирането на Николаевска. Знаете, след асфалтирането на Николаевска, само месец след това я разкопах. След това пак и пак на 3-4 различни места. Къде не упражниха контрол? Навсякъде. Никъде не са упражнили контрол. Добре, сега ще упражните ли вие контрол и нови хора ли ще назначите? Категорично. Тези охранители освободени ли са, на работа ли са? Какво става? Като гледам сега действията на кмета и екипа му, съм сигурен, че такъв контрол ще бъде упражнен. Поздравявам го, между другото, за решението да затвори пространството между общината и ДКЦ-то. Блокирало е работата на две аптеки. Абсолютно не е вярно това нещо. Който има затруднения с достъпа, за да става просто за хора в трудно положение, трудно подвижни, възрастни хора, майки с деца, винаги им се осигурява достъп на такива хора. Служителите са любезни, дигат бариерата. Няма проблем. Няма проблем за достъпа. По същия начин и с зареждането на аптеката. Да. Ако уведомят служителя, никакъв проблем. Доколкото има информация, там се изготви и заповед относно допускането на коли с специализирано движение. И между другото, там е имало забрана доста отдавна, но не е спазана тази забрана. Страшна. Поздравявам го за въвеждането на ред едно по едно в всичките... Поголовна сеч на общинска администрация. И изплащане на големи обезщетения. Кой го казва? На ГЕРБ. 30 души. Между 25-30 до този момент. Са си заминали от общинска администрация. Каза го Йордан Йорданов, общинския съветник от ГЕРБ. Старейшината на ГЕРБ. Значи право е на кмета и екипа му да си изберат екип, с който да работят, но не съм сигурен, че... Това се е случило с такъв, по такъв начин, заплахи. Не? Това е... Кой го казва? Йордан Йорданов. Той от коя партия е? ГЕРБ. Естествено, ще го кажа. Не ми изнася. Защото са назначавали хора, които са взимали само заплати. Роднин. Близкия, роднински и приятелски кръг на съучениците са били устроени. И така. И за утрешната сесия. Еми, утрешната сесия. Утрешната сесия предстои да бъдат гласувани комисиите, съответно ръководството на комисиите, председатели, секретари. Ние от нашата група, ако ще предложим ръководство на 4 от комисиите, тъй като сме 4-ма, за останалите групи, предполагам, и те ще си предложат общински съвет. Доколкото разбрах, ГЕРБ няма да предлагат. Да. Младежкият дом ще се завърши ли, ще се спаси ли проекта? И кмета и екипа му това правят, откакто са постъпили в общината на 9-ти. Спасяват проектите на бившите.
Успяват ли те, ако постигнат? За сега да. И затова мисля да не коментирам повече. Добре. И за депото. Първо също да се случат нещата и тогава да. Добре. Да. Само в едно изречение, тъй като вашите колеги от ГЕРБ казват, че комисиите 10 са много за общински съвет. 9 ли са много за общински съвет? Вие какво мнение сте? Много ли са, малко ли са тези комисии? Може ли да се работи така с някакво думи? Ами, ще видим. Ще видим. Това беше предложение от няколко групи. И общинския съвет е за първи път толкова фрагментиран. Толкова много формации имаме в общински съвет. Предложението и за тези много комисии, ние го обсъдихме в група. Имахме така някои обструкции, но все пак съгласихме се. Може и по-добре да бъде. Ще видим. Чухте ли за конфликт между председател на общинския съвет и кмета? Не, не, категорично. Няма такъв конфликт. Мислам, че има за такъв конфликт. Кметът го критикува за това, че бил постоянно във ВИК. Стоял на главата на новия управител. Еми, ако е бил постоянно там, би трябвало да си е в общинския съвет повече време. Ма не е лошо да контролира все пак с общинския съвет, така общински съветник и председател работата на нов управител. Мисля, че това не е похвално, а? Или, Гриша? Еми... Освен това, председател е много наясно с всичко, което се случва там. Доста е наясно, да. Да. Той... Не е ли добре? Не му ли дава правилни съвети? Преди това е още наясно. От предния мандат е наясно, да. Защото не преди ли това беше председател. Съвети? Не става въпрос за съвети. А за назначения, за кадрови решения, може би. За какво става въпрос? Той, предполагаме, бил там, за да събира информация. Не знам какво се случва с състоянието на дружеството, задълженията, има ли ход по изплащането на задълженията. Ход по изплащането на заплатите на служителите. Предполагам, това се интересува. Значи няма конфликт с председателя. Да видим. Да видим какво предложение. Всичко е наред, значи. Няма да го сменяте, господин Костадинов, да сме спокойни. За сега нищо такова няма. Добре, благодарим. Да. Благодарим.